Всичко, от което се нуждаеш, е високоплатено умение и правилния план, за да изкарваш пари онлайн. Когато завърших училище, нямах нито един спестен лев и нямах от кого да взема финансиране. Затова трябваше да бъда изключително креативен с начините, по които изкарвам пари. И единственото ми правило беше, че те трябва да идват от онлайн източници. В днешното видео ще говорим за 4-те най-добри работи, които можеш да започнеш без почти никакъв капитал. Преди няколко години, когато започна да става популярно да си дигитален номад, поне в другите държави, нямаше много възможности, по които можеш да изкарваш пари онлайн. И единствената възможност беше да имаш някакъв онлайн магазин, като в повечето случаи пак трябва да продаваш физически продукт, тъй като дигиталните продукти не бяха толкова разпространени, но за да продаваш физически продукти до някъде пак зависиш от локацията си. А и в повечето случаи да създадеш физически продукт изисква някакъв капитал. Затова и този бизнес модел днес не е в нашия списък. Но ето ни няколко години по-късно тук, с възхода на социалните мрежи, вече имаме неограничени възможности за изкарване на доходи онлайн. И най-хубавото за такъв тип бизнес е, че нямаш нужда от голям капитал. В повечето случаи това, което ти трябва, е високоплатено умение, правилния план и да превърнеш това умение в услуга, за да можеш да продаваш твоите умения. Ето няколко умения, които според мен ще бъдат актуални през 2024, както и в следващите поне 5-10 години. След като си избрал умение, трябва да го превърнеш в услуга и да си зададеш следните въпроси. Първо, какъв проблем решава твоето умение? Второто нещо е на кого помагаш да реши своя проблем? И третото нещо е как ще доставиш решение на този проблем. След като си отговориш на тези въпроси, можеш да вземеш това умение, да работиш над него и да го превърнеш буквално в машина за печатане на пари. Както споменах, когато бях на 16 години и все още бях в училище, не разполагах с никакъв капитал, но въпреки всичко започнах първия си бизнес. Тогава вече бях понатрупал малко мускулна маса, тъй като имах 2 години опит във фитнеса и съответно най-естественото нещо за мен беше да правя нещо, което аз обичам и по този начин да си изкарвам прехраната. А в моя случай това беше да прекарвам половина работна седмица в това да работя върху тялото си. По това време имаше доста треньори, но никой от тях не бяха в онлайн пространството. И всички си мислеха, че за да бъдеш успешен треньор, трябва да си във фитнеса до твоя клиент и едва ли не трябваше дори да отидеш до тоалетната с клиента си и да го провериш дали кляка правилно там. Малко след това се появи онлайн треньорството тук в България като услуга и тогава бяха много малко хората, които предлагаха тази услуга за разлика от момента. И аз реших, че това ще е нещо, което аз ще направя и това ще бъде моят бизнес. Но в тази ситуация, за да си онлайн треньор, освен това да бъда добър треньор и да помогам на хората да постигат някакви резултати, аз трябваше да бъда онлайн. За да си онлайн, трябва да имаш някакви умения. Това означаваше за мен, че аз трябваше да започна да работя по друг тип умения. Освен това да мога да доставям услугата, да мога да продавам услугата. В случай аз трябваше да намеря начин да рекламирам себе си, което е маркетинг умение, и в същото време да мога да продавам себе си, което е всъщност sales умение. Защото можеш да си най-добрият треньор на света, но ако никой не знае за теб, никога няма да можеш да монетизираш това твое умение. И тогава всъщност научих, че в повечето ситуации, дори да имаш едно много високо платено умение, то в повечето случаи трябва да имаш цял сет набор от умения, които да можеш да работиш върху тях. И това, което аз направих тогава, естествено, беше да започна YouTube канал, в който аз давам информация за тренировки и хранене. Впоследствие, когато развих този канал до няколко хиляди абоната, вече имах клиенти, които работих редовно с тях. Дори най-интересното е, че аз тогава бях на 16, но въпреки всичко имах клиенти, които бяха над 30 годишна възраст. Впоследствие разбрах, че дори да имаш високо платено умение, пак ти трябва комплексен набор от умения, за да можеш да продължиш и да се развиваш и да растеш. Въпреки всичко аз не затънах под пари с този бизнес, въпреки че изкарвах доста добри доходи за годините си, дори нашите са ме питали дали не продавам дрога. Но след това разбрах всъщност, че това не е нещо, към което аз имам страст и не е това, което ме влече. Аз усещах, че това не е нещо за мен и че не искам с това да изкарвам прехраната си. От това време използвах супер базова камера, която изобщо не беше скъпа, мисля, че беше около 1000 лева. И всъщност не ти трябва нещо много повече, ако искаш да снимаш просто влогове и да даваш някаква стойностна информация в интернет. И в тази ситуация това беше идеалното решение за мен. И така малко по-късно във времето, след като аз бях започнал така да поизоставям онлайн треньорството, срещнах жена си, която е фотограф и графичен дизайнер.
И покрай нея всъщност научих изключително много информация за професионалните камери, осветление, exposure, как да позиционираш снимката, кадриране. И покрай нея аз реших, че ще стана видеограф, тъй като исках да сме като Бони и Клайд на видеографията и фотографията. И следващата стъпка за мен беше да получа някакво образование в тази сфера, тъй като самоук щеше да стане много бавно и много трудно. Това, което открих тогава, беше един курс, който се казваше Full-Time Filmmaker на Паркър Уолбърг. Нещо такова се казваше човека. Само да вметна, че аз когато тренирах хора, всъщност имах изкаран онлайн курс и това беше курса на Мено Хензелмас Bayesian Bodybuilding, който са изкарали почти всички онлайн треньори тук в България. Казвам това, защото смятам, че е изключително нередно хора без никакви знания и образование да прилагат този тип умения. Смятам, че курсовете са изключително полезни, понеже това, което правят, те събират всичката тази информация, която дори да е безплатна в интернет, тя е изключително много. И ако тръгнеш сам да отсяваш тази информация и да събираш важната информация, пак ще ти отнеме изключително много време да го направиш. Така че всъщност ти плащаш едни пари за курс, но в същото време спестяваш изключително много време, за да може по този начин да започнеш да монетизираш уменията си много по-бързо. И така, започнах да се упражнявам всеки ден, да снимам разни неща, професионално, непрофесионално, и тогава започнаха да ми идват всъщност първите клиенти, като една от първите ми така по-високо платени работи, като смея да кажа, че тогава все още бях доста голям аматьор. Беше когато пътувахме с жена ми до Кападокия. Работихме с един хотел, който се казваше Sultan Cave Slides и още един Artemis Cave Slides. Като за този Sultan Cave Slides бяхме наети да направим 40 снимки и 2 рекламни видеа. Съответно снимките бяха уникални, тъй като ги снимаше жена ми, която вече имаше много опит в фотографията. Но тъй като аз още бях прохождащ видеограф, сега ще видите всъщност моето рекламно видео. И така, не знам дали попаднах в топ 10 най-лоши реклами на хотели, но със сигурност направих някаква реклама. Впоследствие започнах да се упражнявам все повече и повече, набрах опит и започнах да снимам по-големи проекти. И така, лека по лека, първите ми платени партньорства, някои от тях за скромните суми от около 100-200 лева на видео. Впоследствие, година-две по-късно, достигнах до проекти, за които ми плащаха над 5000 лева за просто няколко кратки видеа и няколко снимки. Като няма да забравя всъщност първото ми така по-голямо партньорство, всъщност то беше на мен и жена ми, което беше за една марка часовници. Снимахме 3 рилса и няколко снимки направихме за 2500 долара. Като тогава просто бях наистина mind blown от това, че всъщност може да изкарваш толкова много пари за толкова кратко време и за толкова малко усилия. Когато всъщност започнеш да оценяваш времето си и да базираш труда си не на базата на това колко часа ти си прекарал върху нещо, а крайният резултат, който доставяш, който всъщност винаги е по-важно отколкото това колко часа. Няма значение дали си прекарал 5 часа за да направиш професионален клип или 25 часа, ако в крайна сметка резултата е това, което трябва да бъде. Следващото умение е почти идентично, но всъщност то е пълния пакет. Все едно си събрал всички карти от Екзодия и вече можеш да я призовеш. Това е маркетинга в социалните мрежи. За да станеш специалист в социалните мрежи, ти трябва доста голям набор от умения, като това включва видеомонтаж, заснемане, понякога дори да можеш да заставаш ти самия пред камера. Също така умения като това да създаваш сценарии и да познаваш социалните мрежи изключително добре. Тази работа наистина ще тества лимита на твоите креативни способности.
Защото истината е, че с толкова много реклами в момента онлайн, ако ти нямаш уменията да разграничиш клиента си, ти няма да можеш да продадеш твоите умения и съответно да доставиш добри резултати на клиентите си. Съществуват агенции, които с този тип услуга изкарват милиони месечно. И това умение може да се скелне до безкрай. Няма граница за това умение. Може да станеш колкото искаш голяма агенция, може да имаш 100 служителя, а пък ако искаш, може и да си сам като фриленсър и въпреки всичко пак да изкарваш достатъчно пари. В същото време тази работа може да ти позволи да работиш дистанционно. Особено ако се насочиш в сфера като e-commerce, ако имаш клиенти, в случая както ние правим, имаме e-commerce клиенти, които могат да ти изпращат продуктите и ти да ги снимаш. Съответно няма значение в коя част на света си, винаги клиента може да си изпрати продуктите и ти да ги снимаш и съответно да му изпратиш после това, което си заснел. Изграждането на общности е умение, което според мен става все по-търсено и търсено напоследък. И мисля, че тази тенденция започна след като Андрю Тейт създаде своята общност Hustlers University. Аз смятам, че няма нищо лошо в това, тъй като тези общности са изключително полезни, особено за хора, които искат по някакъв начин да развият себе си, някакво умение, тъй като тези общности обикновено се въртят около някаква тематика. И в същото време това е чудесна възможност ти да срещнеш хора, които мислят като теб и са в твоята сфера, с които можеш да обменяш изключително много опит. Основната цел на това умение е да създадеш общност, която се върти около някаква тема, в която хората да влизат и да искат да научават повече за тази тема или просто да научат някакво ново умение или да срещнат хора, които мислят като тях, че дори и възможности за работа. Друг начин, по който можеш да монетизираш това умение е създаването на такива общности за бизнеси. Това е нещо, което се появи относително скоро, така че смятам, че това е много добра възможност да монетизираш и като цяло тук в България няма никой, който го прави за бизнеси. Има няколко общности, които са вече създадени, но не съм виждал никой, който да го прави това нещо за бизнеси, така че ако ти гледаш това видео, това може да бъде твоята възможност за теб да направиш това нещо в България. Виждал съм го приложено по много начини и смятам, че това ще е изключително ценно умение за теб. Надявам се, че това видео е било полезно. Ако е така, може да се абонираш и ще се видим в следващото видео.